Послание радио и телевизия Делта в кулоарите на Русенска опера. Имам удоволствието да ви представя един човек, който със сигурност обича България. Оперен рок-певец, голям ерудит Юлиан Константинов, когато ще гледаме на русенска сцена в постановката Аида на Русенска опера. Здравей, добре дошъл в Русе. Здравей, много ми е приятно. Радвам се, че мога да поговоря с теб. Как си? Добре. Топло, лято, Русе. Да. Кога за първи път беше в Русе? Ами преди повече от 20 години. Значи като знам на колко години съм сега, тогава сигурно съм бил на 5-6. Не повече, но мисля, че за първи път пях в Русе, тук в един спектакъл на Лучия. Годината беше 95-та, може би. Какви спомени пазиш в това време? Много хубави спомени. Много хубави спомени, защото аз тогава бях съвсем млад певец с много малко опит и роли. Имах една-две роли само. Бях току-що назначен в Софийска опера. И поканата да пея Лучия в Русе беше нещо изключително приятно и вълнуващо за мен. След това мисля, че дойдох още един път, още един-два пъти дойдох да пея въпросната опера. После пяха Аида тук в Русе, така че същата година и сега пак Аида, да. Тогава беше ли тихичко и добро момче? Защото казва, че никога не си бил такова момче. В сравнение с годините ми, на ученическите ми години, аз съм почти толкова тих, колкото сянка. Но това е сравнение с ученическите ми години. Иначе не съм от тихите. Казва, че се определяш като симпатичен хулиган. Какво имаш предвид? Това е било много отдавна. Отдавна ли е било? Когато съм се определил така. Ами, не знам. А това, че си много емоционален, импулсивен, бързо се палиш, това всеки го е забелязал. Щеше ли да го промениш това нещо, ако можеш по някакъв начин? Иска ли ти се да си по-различен, да си по-кротък? Сега искат ми се много работи, обаче ако трябва да цитирам Хайтов, едно е да искаш, друго е да можеш, пък трябва и четвърто да го направиш. Иска ми се да съм няколко години по-млад, косата ми да ми е толкова черна, колкото ми беше едно време. Обаче така не става. Така притесняваш ли се от годините по някакъв начин? Не се притесняват, те се притесняват от мен. Всъщност ти си успял да пееш по всички големи световни оперни сцени, обиколил си 5-те континента, изиграл си всички главни роли в опери и преди 10 години се беше почти отказал... Почти всички главни почти роли. Всички, да кажем, да. Преди 10 години се беше отказал от операта, но ето сега, че пак си се върнал към нея. Да, връщането е дълго и няма да използвам думата, която следва след... Мъчително ли? Да, но... да, тук съм пак. А как се чувстваш в Русенска опера? В Русенска опера винаги се чувствам добре. Надявам се, че и сега се чувствам добре. Пазя ни много хубави спомени от последната премиера на Мартински музикални дни. Направихме един чудесен Фауст тук преди години. Да. Така че винаги съм с много хубави впечатления и спомени от Русенска опера. А на времето имаше една рок група твоя, Кокаин, така беше, нали? Аз още имам тази група, Аз още свира с нея, да. Само, че сега само свира. Не пееш? Не, само свира. А кой е вокал тогава? Е, едно момче, което е вокал последните години, защото по-добре да е така. Все пак, докато човек си е на 21 колко си години, може да съчетава двете неща или поне си мисли, че може да съчетава класическо пеене с рок пеене. Пак казвам, рок пеенето е едно, поп пеенето е друго. Постановката е съвсем различна. Да, при поп пеенето е възможно да се направи, Орлин Горанов го доказва. Да. Но за рок пеенето се изисква друг вид пеене, друг вид звукоизличане, друг вид тесситура. Може повече натиск върху гласа. Ами рок певците обикновено, за да се получи това, което винаги пеят на предела на възможностите си, горе-долу като диапазон, като сила,
в повечето случаи, за да може да се получи тази тяга, така наречена. Неизбежно възниква въпроса, може да се каже, кое повече обичаш? Операта или рок? Това сега някой да попиташ агнешко или свинско. Да. Страшно различни неща са. И двете са музика, но са страшно различни. Аз затова ги обичам, тъй като различните неща носят различни усещания, а пък изкуството е едно – музика. В едното ти си композитор, в който можеш да правиш каквото искаш, можеш да импровизираш, можеш да свириш както искаш, когато искаш, колко дълго да е парчето, колко дълго да е солото. Докато в другите нещата вече са написани, ти просто трябва да интерпретираш, което е значително по-сложно и по-трудно за изпълнение. То като цяло класическото изкуство е най-дълбокото и в този смисъл трудно и сложно, защото изисква доста предварителна подготовка, а другото е нещо по-спонтанно, не? Другото може без почти никаква подготовка, да, така да го наречем, но има и такива примери, които показват, че хора с не до там добри технически и вокални възможности, например Rolling Stones, които са от 62-а година, на сцената и със звезди. Много дълги години. И няма никакъв проблем с публиката. Ами това е защото шоу елемента там е много по-застъпен. Просто различни видове изкуство, различни видове критерии, различни видове неща се търсят и различни видове неща са тия, които влияят на публиката по един или друг начин. Днес послагай радио и телевизия Делта. Имам изключително удоволствие да ви представя Юлиан Константинов, който ще пее на русинска сцена в Аида. И така по едно случайно стечение на обстоятелствата сме пред картината на Йоани, на която са изобразени две челиски. Ти всъщност преди да пееш си свирил на пиано, на китара? Не, на китара. На китара, която дядо ти е подарил, доколкото съм чувала. Не, това е дълга история, но да. Това съвсем първата ми китара, която трябваше да... Ние хвърляхме чоп, кой на какво да свири. Кои и на мен ми се пада. Ами три момчета, които искахме да правим група от волейболния отбор. Ага. Още така... в спортното училище за олимпийски надежди? Не, преди това. Преди това? Да. Ага. А вярно ли, че дядо ти е завършил в Париж? Да, но не музика. Да, какво? Инженер, завършил инженер, силни и слаби токове. Ага, ясно. Но той те е подкрепил в това начинание. Той ме подкрепи финансово, да. Той ме подкрепи финансово и беше много смешно, защото ме попита китарата, която аз иска да си взема, струваше 82 лева, което в тия години бяха сериозни пари. И той попита, той каза, няма никакъв проблем, моето момче колко дам? 5-10 лева, колко струва китарата? Викам 82. Ле, обаче ми даде човек. Изкуството иска жертви, да. Той е скъпо удоволствие. Винаги съм се чувствала най-много в свои води, когато разговарям с музиканти, да ти призная, това си остават най-близките хора на сърцето ми. Като говорим за обичане, в Аз обичам България имаше възможност да общуваш с така наречените VIP, поведа България. Какви сте впечатленията от тези мили хора? И хората са хора. Еднакви хора няма. Мисля, те са по-скоро тези... випове не трябва да се използва в този смисъл на випове. Това са по-скоро по-популярни личности. Mm-hmm. Личности, които могат да се видят по телевизията, на концертната, в концертните зали, на стадионите. По-популярни личности, така да го наречем. Но ти като човек, който се е движил в тези класически среди, ако мога така да ги нарека, предполагам, че VIP персоните в оперното изкуство са на много високо ниво, имайки предвид и тук Русе дори тези среди на хора, които се занимават с класическа музика. Сега... докосвал се сигурно до много известни личности. Сноба е сноб, независимо дали е рок-музикант, класически, дали е спортист или е министър на нещо. Така че професията не би трябвало да определя и не определя толкова много да. Характера. Но аз говоря за хора с, може би, по-високи естетически критерии. В класическата музика, класически музиканти, оперни певци или хора, които се занимават с това нещо, съм срещал както изключително интересни и симпатични хора, така и доста
глуповати, необразовани и не до там интелигентни, така да го нарека. Да, персони. И наречем въздух под налягане. Така че има всякакви да. В едното и в другото изкуство. А може да споменеш някоя така известна личност в оперното изкуство, която ти е правила особено впечатление? Наистина, когато трябва да се говори за личности, човек винаги си казва, ако не кажа този или ако не кажа онзи... Ще бъде ощетен някой. Да. Да, разбирам. Така че наистина има много личности, с които съм имал удоволствието да работя, да се срещна с някой, да се скарам за някои неща, смисъл да се скараме. Ага. Чисто творчески в такъв смисъл, да не сме на едно мнение. С други всичко да протича много гладко и много приятно. Но пак с кого казвам, се разбираше най-добре? Ами, разбирам се добре с хората, които знаят какво искат, които имат, независимо дали са певци, диригенти или режисьори, които знаят какво искат, които умеят да го докажат, умеят да го направят и тия, които има логика в техните действия, било то казан като режисьор, да. Като диригент или като певци колеги. Ти си човек, който умее да се отстоява в този ред на мисли, сигурно харесваш точно такива хора, които умеят да го правят. Да. А кои от световните оперни роли са най-близки до сърцето ти? И до твоя натюрел? Повечето композитори в лицето на баса са виждали все пак монарси, възрастни хора. Любовниците са за тенорите, по-големите мръсници понякога са за баритоните. Така че определението на вида глас някак си не дава възможност да си избереш като един драматичен актьор, примерно да играеш повечето неща, които би искал да играеш. Аз да речем, страшно много искам да бъда баритон за Вердиевите опери. Разкошно. Няма как да се случи, да преминеш. Няма как. А в Аз обичам България забелязах, че ти си човек, който мисли и действа много динамично. В този ред на мисли се чудя как се справяш с провокацията, когато попаднеш на по-флегматичен, на по-муден човек. Може би от първо лице те питам за това. Да, трудничко е. Трудничко е понякога. Дори на пътя да е, което пък е не е много... Направо си глупаво човек да се ядосва, когато е зад волана, да рече. Но когато видиш един човек, който не знае какво прави, чуди се натука ли, не е ясен. Някак си не е много приятно, но на кой ли му е приятно? Да. Яхваш ли метлата тогава? Не, стрема се да бъда по-кротък, доколкото ми е възможно. Всъщност ти си зодия лъв и това ти е личи от километри, но има ли човек, на когото си подвластен и можеш да така да се подчиниш, без да ръмжиш? Ами, те да знам, все пак живота не е казарма, в която някой трябва да се подчинява на някой или съответно някой трябва да бъде подчинен на някой. Това беше в кавички, в този ред на мисли, да си по-кротък, да си по-смирен. Не казвам примирен. Не знам. Сега, ако въпросът по някакъв начин е обърнат към това вкъщи как съм, в семейството. Примерно, да. Да, не съм много по-различен. Метафоричен. Не съм много по-различен. Ага. Опитвам се да бъда такъв с децата ми, защото съм дълбоко убеден, че всякакъв вид... насилие е просто отвратително и неприемливо. Най-вече, когато става въпрос от родител към дете, независимо дали е за физическо въобще не става въпрос. Да, въпрос за право на личен избор. Нали? Вербално, дали е по някакъв начин свързано с това, което те правят, това, с което те се занимават или евентуално ще се занимават. Което не съм съвсем убеден също, че е съвсем правилно. А какво те прави толкова различен от така характерния оперен певец? Ами, ако ми кажеш какво е за тебе характерен оперен певец, тогава ще ти кажа... Ами, представям си го като осанка, като външен вид, като внушение. Ти наистина си различен от това.
Ами, понякога това нещо става, защото професията прави хората, а не обратното. Аз си спомням още в първите курсове в консерваторията. В един момент, както бяхме някакъв нормален курс, в един момент всички започнаха да говорят така по този начин, да се усмихват, да изрязват брадите си по изключително странен начин, тук така, тук така. Е, тук по ръба на, как се казва, на... И най-смешното ми е, имах един приятел, аз още го имам, първи курс. Бяхме студенти. Той доста надарен така по отношение на окосмението си по лицето и по тялото. И се яви с една брада, която беше изключително сложни фигури геометрични имаше. И като го питах, о, ти брада пускаш, е, мързи ме да се бръсна. Което беше много смешно, тъй като оформянето на тази брада изисква пет пъти повече време, отколкото едно нормално бърсане. Да, да. Да. А как приемаш модата в операта на 21 век? Има много странни решения в момента. Последните на Германия. Не я приемам, не ми харесва. Не ти харесва? Не ми харесват така наречените модерни решения. Не ми харесват, когато режисьорите се опитват да правят нещо модерно, само и само някой да не каже, че техният театър е остарял. Когато няма логика в това нещо, когато се случват неща на сцената, които са в пълна противоположност на текста, който се произнася и който се пее, който би трябвало да е в основата на цялото това нещо. Примери много, както и безумни режисьорски решения много. За съжаление, така е с режисьорите. Получава се в голяма част и с диригентите, които нямат куража да направят всичко точно както е написано, а е по-скоро така, с цел някой пък да не им каже, че не могат да владеят оркестъра си и такива разни работи. Аз като че ли усещам в последните години в България и даже така в частност в Руса има едно завръщане към ценностите в изкуството, към класиката. Ти забелязваш ли такава тенденция? Или на мен просто ми се иска да го виждам това нещо? Аз в Руса не съм идвал под 7-8 години. О, голяма късметлийка съм тогава, че говоря с теб. Нямам наблюдение конкретно за Руси, но нещата, които стават в София, неща, които съм виждал, постановки, които съм виждал, понякога са толкова далече от българина, като менталитет, като идея, като визия, като всичко, ако щете. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя любимеца на България, Юлиан Константинов. Еми така си е, много липсваш на Аз обичам България. Ти си личността, която я отцветяваше по един забележителен начин тази игра. Мислил ли си, дали можеш пак да се върнеш по някакъв начин, ако те поканят, били и така? Няма къде да се върна, тъй като това предаване вече не се... Ами дават някакви повторения тогава. Повторенията, няма как да се върна в повторенията. Вече са записани. Казват някои хора, че няма незаменими хора. Нали? А пък аз не съм съгласна с това твърдение. Смятам, че има неповторими хора и винаги се личи, когато някой бъде заместен с други го. Вярно ли, че като дете си искал да станеш авиоконструктор? Да. Правях пластмасови самолети, баща ми работеше на летището. И аз наистина искам да стана авиоконструктор, защото самолет е изключително красиво нещо. Това е една такава елегантна мощ има в самолета. Свободолюбив човек си. Разкошно нещо е самолет. Аз, между другото, от едно известно време, от година, две години, пак намерих един магазин, в който се продават такива модели пластмасови самолетчета и пак почнах да си изглобявам. А всъщност произхождаш от спортно семейство, то за никога не е тайна. Ами половината спортно, половината не. В смисъл, ако се тръгне все пак от дядовците и на двете фамилии. Да, наистина и баща. Разбрахме инженерно, значи. Не, баща ми и майка ми, те са били спортисти на младини. И двамата са национални състезатели, даже майка ми е европейска шампионка с отбора на Левски от 60-те години, средата на 60-те. Но другата част на фамилията, фактически баба ми, тя свираше на пиано.
Вучо, а оттам е твоята да, жилка музикална. Да, Вучо Бърдово почти също. Той беше дълги години в солист в Старозагорска опера, Борислав Дойчев, баритон. Но ние не се виждахме често с него, тъй като ние живеехме в София, той живееше в Стара Загора и се виждахме на 2-3 години един път. Така че той не ми е повлиял директно, но баба ми, тя свираше на пиано като аматьор, естествено. Но там беше първият ми допир с класическата музика. Може би ти си най-неуспялият спортист във вашата фамилия. Аз съм, съм най-неуспялият спортист. Да. Така е. Сърдят ли ти се, разочаровал ли си някого заради това? Ами, мисля, че да. Може би баща ми мислеше, че мога да стана спортист. Да. Или по-скоро той искаше да стана това, което той мислеше, че той мога да стана. Той си представяш, да. Но вече е доста късно за всичко. А ти продължаваш ли да нямаш Фейсбук страница? Каква Фейсбук? Да. Фейсбук, разбира се, че нямаш. Нямаш. Да. Защо ми? Това е необходимостта да имаш Фейсбук. А това, че си толкова емоционален, импулсивен, замислял ли си се повече ти помага или повече ти пречи? Ами, сигурно ми е помагало, сигурно ми е пречило. Пречило ми е доста често, но пък понякога ми е помагало, защото всъщност такъв какъвто съм, това съм аз. Честно казвам, аз не се интересувам много от личния живот на хората, но докато се готвих за това интервю, разбрах, че жена ти също се казва Юлия. Да. Ти си Юлиан, а нейният брат е Пламен и твоя брат, и моя брат е известно, Пламен. Че се казва Пламен. Нейната баба се казваше Елена и моята баба се казваше Елена. Виждаш ли някакъв знак в тези съвпадения? Не. Имаш... Напълно случайно. Да, случайно е, но както казват, няма случайни случайности. Имаш и двама прекрасни синове. Те ще тръгнат ли по пътя на музиката или пък по пътя на спорта? Какво ще изберат? Ами, сега, според мен по пътя на музиката няма да тръгнат почти категорично. По обясними причини, сигурно? Ами не, нямат нито желание, нито според мен някакъв талант са проявили. Сега дали ще тръгнат по пътя на спорта, единия вече е късно за него, защото той е на 18 години големия. Малкият е на 11, обаче ходи на волейбол, така че би могло да стане един спортист от него. Кой знае? Рано е да се каже още. Дали Чичо му може да му бъде гуру от това отношение? Може, да. Може, защо не? Както споменах, си завършил спортното училище Олимпийски надежди. Много ми е любопитно как стана така, че се обърна към музиката. Само баба ти ли беше тая, която те провокира? И то точно към оперното изкуство, което те да знам. При мъжете... Оперното изкуство дойде по-късно. Всъщност аз се обърнах към рок музиката, която имах случайно на един приятел. Ми пусна един запис от тях след една тренировка и аз толкова бях впечатлен, че реших, че това е нещо, което искам да правя до края на живота си. Това беше любов от пръв поглед. А вярно ли, че си бил изключван от училище? Няколко пъти, си бил така доста буен. Тази съпротива срещу статуквото, ако мога така да определя, тя живее ли в теб все още? Еми, за съжаление, човек каквото е многоточие на 15 години, горе-долу същото многоточие е на... А защо да е за съжаление, се питам аз? Ами, понякога е за късмет. Да, понякога е за късмет, но понякога е хубаво човек да се променя, ако приеме, че тая промяна е към по-доброто. Да се усъвършенства в този смисъл. Да. Докато се готвих за разговор, разбрах, че си бил съученик и с Жоро Илиев. Ако той това е изобщо от някакво значение. Да, няма значение, Бог да го прости него. Той беше в съседен клас и беше добър спортист, което качели хората забравят. Винаги ми е правило впечатление твоята блестяща ерудиция и се чуя къде си успял да натрупаш всичките тези знания. Даже сега си спомням, имаше някакви други телевизионни предавания, на които даже не помня името, ти участваше, печелеше ги постоянно, именно защото страшно много знаеш. Ами... Не да знам, това е... Ако наистина аз не се имам, аз не скромнича излишно, не се имам така, за някакъв голям еродит. Моето впечатление е такова. Всичко това, което се е видяло по телевизията и хора, които ме познават, биха могли да кажат или да се съгласат с това нещо, е поради това, че като дете винаги ми е било интересно да чета, да разглеждам, да гледам. Да, интересно ми е било. Страшно харесва география, история. Страшно иска да стана също ловец на тигричове, която си стоях в зоопарка
по дни стягах за опарка като будно, дете. Будно дете си бил. Ами да, беше ми интересно. А те са и палави деца, будните деца. Да. Нали така? И да те питам така за най-блестящата ти роля на световните оперни сцени. Можеш ли да се сетиш кое е било най-големият ти успех? Ами, не знам, мисля, че не е бил един. Мисля, че не е бил един, но... Може би като изживяване, твое лично изживяване. Все пак ролите, които съм, как да кажа, които приемам за такива, които съм имал успех, които са значими, са, това са Борис Годунов, това са Филип II в Дон Карлос. Да. Борис Годунов е емблематична. Да, все такива роли, да. Които... Фиеско в Симон Буканегра. Все роли, които са изключително интересни, дълбоки. Винаги беше удоволствие за мен и е било и продължава да бъде да ги пея. И понеже последния няколко въпроса, понеже сме в тук в сградата на операта, не може да не си говорим за опера, която е едно синкретично изкуство. Наскоро излезе постановката Турандот на Софийска опера и там бяха включени едни огромни кукли. На Старозагорска опера. На Старозагорска опера, да, да. Но мисля, че и във Варна я играхте или не, се лъжа? Не, ще си играе сега в Правец, същата постановка. А в Правец са Моцартовите празници. Много бихме се радвали да я видим на русенска сцена. Аз видях репортаж с едни огромни кукли. Ами, господин Кюрчиев трябва да се свърже с господин Драганов. Е, той все пак и тогава... е тръгнал от русенска опера. Той госпожица, е русенец. Госпожица да. Турандот ще дойде в, в Русе. Да. А да не съм се объркала нещо, последните диски с руски романси. Да. Да. Много харесвам руските романски. Романски, но те не са тия романси, които хората си представят като Очи чорне и... Да. Това са руски класически песни от 19 век. Глинка, Драгомишки, Чайковски, Мусоргски, естествено. Руски класически песни от 19 век. Да, това е чудесно. Сега ти си музикант, братя Светилова, волейбола. Имате и 7 години разлика, сега пак го разбрах това нещо. Ти си по-големия, нали да. Така? Имате ли все още общи интереси, теми за разговор? Да, непрекъснато ние. Вчера говорихме с брат ми. Имаме много неща, тъй като и двамата, освен разликата, която предполагаше, че аз съм бил малко, той продължава да твърди, че съм бил малко по... не мил с него в детските години. Така са винаги големите и ние сме същата разлика да, с сестра ми. Но много неща, на които имаме общи интереси, спорим много, говорим много, винаги с удоволствие с него. Надявам се да го видим съвсем скоро на есен в Русе ще има първенство и то от световен ранг, тук в нашата нова зала. Така че ще се радвам да го посрещнем в Русе и него, както тебе сега. И да те виждаме по-често на русенска сцена. Благодаря. Благодаря за този разговор и за цялото това търпение. Благодаря всичко хубаво. Успех на предаването, успех на русенска опера и успех на Русе. Благодаря.